аз си смислих портала на сън. Не може ли поне да хапнем още от бомбонената планина? Да, добре. О, не, твърде много бомбони. О, здравейте. О, не ме изяждай. Е, добре, изяждай. Сънищата не са истински. Ти просто сънуваш. Чат, сънищата не са истински. Не забрави да платиш сметката за касата. Да, добре. Да, разбира се. Да, да намери. Аз съм в съня на чат ли? Да, да, ще го направя. Хей, чат! Чат! Хей, чат! Не ме разочаровай, чат. О, не. Леле, защо се случва това? Не, просто ужасно. Как да го накарам да спре? Кой кабел е за компютъра? Да, чат, тук съм. Хей, чат! Това е просто сън. Не, нужно да я слушаш. Това е сън ли? Да. И нямам работа? Не мисля, че имаш. Тоест можеш да правиш каквото си поискаш, чат. Уха! Посвири сега. Моята работа тук приключи. Не ме разочаровай, чат. А? Не ме разочаровай, чат. Не ме разочаровай, чат. Но чат, къде не ме точно? Не ме разочаровай. Отиде! Какво? Е, явно чат е отишъл до туалетната. Гайлър също сънува кошмар. Може да успея да му помогна. Хей, Гайлър, всичко е наред. Това е само един голям лош сън. Не се безпокой. Готово. Сега вече можеш да се забавляваш. Видя ли? Какво е чувството да имаш такъв голям нос? Май, хвана я, дай, дърпай я! Е, няма нищо. Може да опиташ пак. Или пък да направиш това. Уха, каква голяма риба! Супер! Гайлър! О, ето къде си. Всичко наред ли е? Нали знаеш, на мен можеш да кажеш всичко, защото сме приятели. Гайлър? Може би е в туалетната. При чат? Е, няма ги там. Нещо странно става тук. О, не! Не и Мейвис! Вземам позиция. Здравей, Мейвис! Какво е любимото ти ястие? Не съм сигурен дали съм ял тук до сега. Хей, Мейвис, успокой се, всичко е наред. Това е сън. Благодаря ти, Кларенс. Леле, не ти ли харесва свиренето на пиано? Това съм аз, Баланс. Баланс? Не сме се виждали от толкова време. Изглеждаш много добре. Чакай малко. Хей, какво е онова там? Хей, това не е никак мило. Баланс, помощ!